Показвам, значи, как ми се получава аз да уча, да се опитвам. Да се опитвам, ще го реча така. Да говоря български. Първата ми книга. Робот. Честно, до края не помня за какво тя беше. Не я дочетох дори. Ама има нещо. Българска. Ето го. Карл Юнг. На български. Съвременният човек в търсеният на душата. Също. Аз съм. Нали съм човек, който търси душата си. Карма логик. Това е на руски. Следващо. Когато тялото казва не. Вижте колко е дебела тая книга, па колко малко съм я прочел. Надявам се, ще почна. Александър Фридман, това е също нещо и друго. И това е, какво да ви покажа? Повече нищо нямам. Ага, речник още един имам, който също много ми такова. Правописен речник. Постоянно. Миналата година се занимавах с това нещо, защото, нали, беше ми задачата максимална интеграция в българското съобщество. Честно. Понякога, като се фащам така, като почвам да си споменавам и седа си мисля, на колкова голяма амбиция беше, но и в същото временно, между друго, беше наивна. Защото имаше 50-50, като се казва. 50-50. Или ще се получи, или няма се получи. Ама в моя случай трябваше да се получи, защото аз друг избор нямам. Иначе трябваше да хода да получавам тия, как им казват, изплащане. Тези, които най-винаги ми пишат в коментарите, аз плащам данъци от минималната заплата, които после на тебе да ти ga дават. Ама аз да избягна от това нещо, аз ли трябваше да снимам, да се подиграм от всичките, които пишат. Между друго, исках да кажа, защо постоянно аз снимам много контент и такива повече да дразна някои хората. Защото много хора най-винаги са глупави. А пък на глупавия човек кому трябва? Глупав контент. Защото здравите и умните хора са малко. Има ги, ма са малко. И когато само тия гледат, има малко приглеждане. Но когато някаква глупост кажа, гледат ги всичките. Защо така? Не знам. И това е. Това е всичката работа. Опънатите тавани по линка в описанието на профила.